Петля? Оу! Изпадквате, бе! Ори, бе! Айде, надолу! Какво правиш, бе? Веднага тръгвайте! Къде? Къде да Не ходим? се обяснява изобщо, ще чудува там. Добре, къде да отидем? Където искате? Тук не мога да седите вече. Няма 10 караме. часа е работно време на площадката. Ама няма караме, само ще снимаме. Казах да тръгвате веднага надолу. Иначе ще дойда там и наистина ще бъдете Утре сутринта колко се може да дойдем? Няма да стъпнете, казвам. Утре от 10 колко се часа може да дойдем? и ще спрете. От колко се може да дойдем утре? Пускайте в 8 елате. А по-рано може ли? Не, Що? защото ще има там табела, който ще пише от колко до колко е Да, площадка. няма да е лошо, защото ние откъде да знаем. Значи аз дойдах. Аз дойдох от Варна. 10 Какво? по-добро. Дойдохте да ме изгоните, каквото и нещо. И дошъл съм да ви възя скейт парка, откриването, вие ме Абе, изобщо не гоните. ме интересува, има Не норми. ме интересува. Норми има. Искам да ме уважаваш. Нормално ли е да ме замервате с някакви буци? Не да те замерим, ще те сритам даже. За какво? 12 часа е. Добре, тръгваме се, ето казахте ни, тръгваме се. Казаха ни може да караме, тук карахме само Два на пъти бетона, ме предупреждават. изгонихте на, ето тръгваме сега Два да пъти ме замервате с някакви предупреждават. буци, какво е това нещо? 2 пъти ме предупреждават. 10 по 12 часа, 1 часа. Добре, после господина нали дойде и ни каза, че може да караме само на това. Какво бе казал? Не се обяснявай. Точно ти ни Това каза! виждам. Ти дойде и каза да ни караме на дървената. Какво се обясняваш? Въздух. Ами, какво се Се обясняваш? обясняваме, сега снимаме и сега ще го пуснем по телевизията. Посмихнете се на камерата. Майната си не пуска и изчезва и докато не съм Окей, от кой хотел сте? Ваш проблем е. От кой хотел сте? Кажете да кажем. Как се казва? Фантазия. Фантазия. Аз съм балкански. Добре. Ще видите по телевизията, гледайте. Ще ти кажа, аз ще дойдеш в един час съм тигаш време, ще те видя по телевизията. Ще те спукам от бой даже. Ако още малко да дойдеш, ще Я изкарай пищака! Какво се го връзяваш? Мисля, че това е... Какво се го връзяваш ти? Тръгваме си, бе. Защо трябва да дразниш хората? Тия хора Ти пътно не срещу. замери с буца, бе. Кой те дразни? Замери Има ме с норми във буца. всяко Аз нещо, съм те момчета. дразнал, че ти говоря. Дойде ме предупреди, Като бел Вова, човек. всичко трябва да е 6. Добре. Благодаря. Може да снимаш, няма Аз проблем. не. Снимам, аз нищо не съм казал. Няма проблем, ако искаш мога да дам и интервю. Наистина? Ще е повече. Стигай. Ай, кой ми някъде.